Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA. По принцип знаете, че качвам около 16.00, но поради факта, че вчера се разболях, този епизод го снимам в 16.00, така че ще бъде качен малко по-късно. Освен това, искам да ви кажа, че днес няма да има стрим, ако до края на деня нямам проблеми и съответно утре най-вероятно има някакъв шанс да бъда, да речем, 4-5 часа на живо. Но говорим за утре. А за днес това, което съм ви приготвил, е един мод на GTA, който е от една игра преди адски много време и е от моето детство. Става дума за Crazy Taxi. Това е една игра, в която вие сте такси и за определено време трябва да закарате максимално много хора до там, където желаят. Разбира се, ако се бавите, времето ви ще свърши, а ако качите човек и го доставите успешно, времето ви се покачва. И така си играе, докато не си поставяте някакви рекорди, други работи, не съм сигурен точно как беше. А сега ние ще имаме едно предизвикателство, в което ще се опитаме да отбележим максимален резултат и разбира се, ако и вие желаете да се включите, линк за мода ще съм оставил долу в описанието. Може да си го свалите и да напишете какъв е вашият резултат. Разбира се, ако искате още мод ревюта или тестове, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, защото има адски голям процент от вас, които все още гледат и не са се абонирали, макар и след толкова дълго време. За да започнете с мода, единственото, което трябва да направите е да дойдете ето тук. На картата ще ви бъде отбелязано. Опала, ето го и гаража, от който ще извадим таксито, предполагам. И да започваме! Така, първият клиент отпред. Бързо, мале, таксито едно към едно. Качвай се, качвай се. Времето спира, когато го чакаме да се качи. 31 секунди. Опа, вдигна ми времето. Така. Едно към едно са го направили, мале. Това е много яко. Върнаме толкова назад във времето. Трябва да го доставя малко по-натам. Леле-леле, 50 секунди. Бързо. То ме засече, ненормалник. Доставям. Леле-леле, ма трябва точно да спра. Слизай. Първият човек е доставен. 44 точки. Ето го вторият. И освен това 44 долара съм изкарал. Подгони ме полиция. Е, това е направо чудесно. Тук играта ме прецака. Трябваше да следвам маркера. Аз съм най-лудото такси. Трябва да внимавам. Там ако не се лъжа, нямаше полиция. Оле-ле. Дано не ги мерна скоро. Зад мен са. Този на този хотел. Мале. Времето ми е доста зле между другото. Добре, че ги спаунва близо. Давай. 60 долара. Тази ми снима таксито. О, много е яко. Добре, че не ми ги пуска на много далече разстояние. Аз така мога и с часове да ги карам. 104 точки. Полицията все още не е спряла да ме гони. Оле-ле, полицейска кола точно до мен. Много лошо. Не завивай насам. Мале, за малко да... Видяха ме. Това е много гадно сега. Добре, ние правим предизвикателството дори още по-трудно. Давай. Уч! Какво стана с колата? Алеле, удари ги. Обаче ме кеви как клиентът е на моя страна и им показва среден пръст.
Тази кола по принцип има хидравлика. И трябва да подскача или там как се нарича тази екстра. Ма не помня как ставаше. Много, много лошо. Гледайте са, тук убират някакъв гражданин и те няма да се вземат с него, а ще гонят мен. Най-вероятно скоро ще умра. Залягам. Тя пък спряха точно до мен. А то със секс става. Оле-ле. Качвай се, бе! Спукаха ми гума. Аргеймари! Не ми дароха никакъв шанс. Нямам думи. Такова безобразие не бях виждал. Задна дясна гума замина. Аз съм едва на 239 точки. Няма да успея да мина и 1000. Пък и не мога да се наведа, че като натисна бутона за навеждане, колата подскача. А сега тоя полицай тук що чека ли? И тук къв е мазен. А, този май бил пеша. Не, нова патрулка точно пред мен. Определено това на нищо не прилича. А, зави! Може и да се измъкна. Има някакъв минимален шанс. Ама с тази спука на гума ще ми е много трудно. Бързо, трябва ми време. Качвай се! Качвай се, господин Поничка! Господин Поничка, качвай се! Заминах. Заминах. Спря да ме гони! Но господин Поничка не иска да се качи. Страх ли тебе, човек? Прекрати се. Това стана много грозно. Явно този клиент бъгна. И за жалост, нещата пропаднаха. Дори не знам дали успях да си взема парите. Ето иначе как подскача колата. Само не знам задните гуми как се контролираха. В Сан Андреас, между другото, това беше много популярно. Аха, той е с бутоните. Ясно. Разбрах как става работата, много е смахната. Сега, това което е наред сте вие. Да ми напишете в коментарите как сте се справили. Друго нещо, лек спойл за следващият мод, който предстои. Ще бъде използвана пистата за конни надбягвания, но няма да бъдат коне. Предполагам ще бъде доста забавно, защото знам колко смешно тичат определени животни, така че да, може да го очаквате с нетърпение. Ако този епизод ви е харесал, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Ба-бай и до следващия път.